You should give him a book with three of us. Maybe we all. Não vale.
var mı ne bulamıyorum. 39 dakika. Силно! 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 Леко си! Браво! Браво!
Ай, гледайте, направи. Ама нали ще го правите? Как нямате на мен? Чапнеш портокала, бе. Айде сега, стойте мирно. Чакай, ето, готово ще правиш. Готово, виж. Я виж чичето там. Е, чичето там е на зайчето. Е, там ще изкочи зайче. Айде, дугай сега. Дугай. Браво. Какво папа Лори? Да. Добре, кое на тебе? Това? Това ли леле? Айде. Вземи си го, айде. Това е твоя. Остави го, мама, това. Ето. Хубаво ли? Айде. Ето го. Много сладко. Айде. Не щеш ли? Айде, взимай сама. Айде. Е, от тук така. Ето тук има. Ето тук портокалче, ананасче. Папа е моето момиче. О, как хубаво яде това дете. Портокалче. Какво папа Лорка? А? Какво папка Шпилен взе? Портокалче ли мамо? Да. А Лорка какво има тук? Каква хубава. Само да не да пипнеш. Да не да пипнеш. Лори, я виж малко каква рокличка ти подарява. Леля ми има. Кутарака Феликс. Чакай, сега ще снимата с нея. Кутарака Феликс. Ей, какво показва баба? Той семки направи. Няма, ми ще я семки има. Единственият начин семки да взимаме. Как е единствено? Кутарака Феликс. Даня, да купиш за лад стане булка. Да. Нямаш никакъв проблем. Айде, слизай до лад. Айде, го подарам. Кажи, бе, гледай. Дай. Не щеш ли? Какво ще взеш ли? Да. Добре, отстрани, добре. Айде, отстрани, зими. Е, зими, това е ананасче. Зими ананас. Ананас зими. Да, знаеш колко? Виж, най-трудната. Сега да се върли. Най-трудният ден ги беше. Лапай. Ти съм като трудата. Остави да не ще и така си взима с пръста така. А така, с пръстето, айде. Това е сигурно било. Че сладко. Много ли е сладко, да? Сладко ли имате? Нори ми най-мъсно. Добре, че ти зачувал говор на снимки. Като малки агнета в това, в панес. Вие какво да направи? Нищо. Ай, няма нищо. Добре, че няма говор на снимките, иначе... Няма го. Няма друго. Така е най-хубаво. Не дай аз да го питам. Дай малко на мен, че ма сам да си бъде. Е, дай на тази. На малко повечки, повечко бъде. Така е, че ще има и на снимката. Така лапаш на дядо. Нищо ги забият сега. А, дай на дядо сега. Дай на дядо да пари. Айде, дядо, папай. А, така. Дай на Чичо сега. Дай на Чичо, ще направим. Дай на Чичо сега, на Чичо Даниел дай. Дай на Чичо, да. Айде. Айде, дай на бати да папа. Нищо? Айде, дай на бати. Браво, браво. Ето, Лорка, всички ви накрани. Дай на Леля да папа сега, дай на Леля. Дай. Като миксер, ате. Какво да правим, генерале? Защо го свивате за такова? Много сладко. Е, хрубе. Ей, че кеф, това сме им дали тебе родих неща. А, така, мам, цялата ръчичка. Взимай така, дай така. Като пак. Ай, така, кажи, яй. А, така. Чакай да я науча. Я да дай двата просто. Не! Сега вече става трудно. Тя си знае как. Давай с другата. Айде сега с другата пак. Не така, маме, не така.